Здравейте, хора! Сега ще видите чисто новия клип. На... Е! Сега да видим. Сега нещо обърках. Сега да играем, старам се. Абе. Сега, хора, този клип ще видите. Така. Дай па. О, заваля. Явно ще можем да заспим. Хора, сега ще изчакам да свърши, да можем да разпочнем. Хора, продължихме. Тук с мен е един приятел Павел. После ще се опитам, следващия епизод ще се опитам да се свържем. По-скоро следващия епизод в Майнкрафт, защото ще правим защото Владо ще прави и на други игри. Сега малко да копаме. Хора, за сега нищо не сме открили, нито метал, нито нищо. Пак отдавна имаме тази къща. Служи малко торчове. Добре, аз сега отивам да... аз имам. Хора, ще продължим да копам, докато спре дъжда. Хора, върнахме се. Пачо, можеш ли да кажеш нещо на нашите зрители? Нямам нищо. Напротив, преди малко ми каза на нещо. Да, че Владо е слабак в играта. Ти сякаш не си? Да, ама не съм толкова зле колкото тебе. Много торчове си слагал. На някой тикане му. Сега ще дадем на този бил. Шегам се, бе. Сега какво да крафтнем? Аз ще изляза през нощта да се бия. И не ми тук дали ще умра, защото моят свят и той ми взе телефона.